Изложбата Катя Попова, позната и непозната, обичана и всепризната, се открива в Регионалния исторически музей на Плевен. Тя е посветена на 100 години от рождението на лиричното сопрано. Изложбата е изключително интересна и емблематична за града ни, защото за първи път пред плевенчани и гости на нашия град се представя това дарение, направено от семейство Попови след кончината на тяхната дъщеря в пълната си светлина. Използвани са абсолютно всички снимки, вещи, документи, които пресъздават нейният личен творчески път и не на последно място Катя Попова в свободното си време. В изложбата са представени материали, които разказват за живота на Катя Попова в ученическите, младежките и студентските години. Като солистка на Софийската народна опера и балет, специализант в Бълшой театър и блестящата Манон в опера Комик. В изложбата са показани концертни и сценични туалети на оперната прима. Изложена е нейна детска рокличка от първата изява на сцена. В изложбата трябва да представим и признанието, което Катя Попова получава през годините. И това е мястото да представиме също лауреатски дни Катя Попова и хор Катя Попова, който през годините разнася по целия свят българската музика. Експозицията може да бъде разгледана в следващите 6 месеца. Към нея е издаден албум-каталог, посветен на Катя Попова. Организаторите са помислили и за любителите на социалните медии. Направили са кът за снимки, свързан с емблематична роля на оперната прима.